Здравейте, аз съм Калин от Еколео.бг и се намираме в меката, т.е. в мечтите на всеки колоездач. Къде се намираме, Иване? Ние се намираме при Николай в Северна Германия. Това наистина е така, това е една фабрика за мечти тук. На байкарите, на колоездачите. Да, разбира се. Не е за всеки. Последната година продаваме все по-скъпи и по-скъпи велосипеди и по-луксозни. И много хора, естествено, и аз да съм, като давам много пари, искам да знам какво мога да получа от дадения велосипед. Да си го направя по-като за мен. Това малко като при колите. Мога ли нещо да барна по този велосипед? Николай, да, известни са, сайта им не дава чак толкова информация, но те предлагат едно много голямо море от екстри, глизоти и така нататък. Така, това е един от най-добрите велосипеди, най-търсените в момента. Да, този е най-продавания в момента, да. Няколко месеца, не само че е Николай, ами той е с новия двигател MGU на Pinion. Това е S16 модела, нали, топ изпълнение. Да минем по него да кажеш какво може да се барни. Примерно, този цвят е страхотен, нали, уникален е. Обаче аз искам малко да е по-така зелен. Това може ли да се направи? Как става нещата? Може ли да се поръча или само в 2-3 цвята ги правят? Да. Ами ти вероятно вече си забелязал на страницата на Николай няма чак толкова много възможности, както ти би могъл да ги направиш в магазина. За това говоря. Какво не се вижда? Да, точно. И една част от преживяването, между другото, да си купиш един Николай, че за това колело трябва да чакаш 4 месеца. 4 месеца. Дори да имаш супер много кинти, не мога да кажеш, Калина, тук в други ден. Не става. 4 месеца чакаш. Малко така става. Да. После ще влезем в продукцията, в производството, за да видиш за какво точно става въпрос, защо трябва време за това нещо. Се бават нещата. Да. Не, че само много ги търсят, ами то просто си трябва време да се произведе. Да. Така. Идваме към цветовете. Наистина пред цветовете, кажи речи, всичко е възможно. Всичко е възможно. Значи цялата RAL листа, която имаш, ти не знам колко цвята са това, няма никакъв проблем. Тук има доста. Плюс тук няколко цвята, които се предлагат от Николай, които много се търсят. Има цветове, които са така доста консервативни, има и такива, които са по-екстравагантни. И ти не само може да си избираш какъв цвят да е рамката. Предната част на рамката, ако искаш, може да избереш в един цвят. Нямаш проблем. После може да кажеш, аз е тази задницата, едната част искаме във втори цвят, а тази тук долу искам в трети цвят. И сега почваме има още една Мога да съм микснат 3 цвята. И още нещо. Гледай сега какво става. И може да кажеш, ама искам тази част да я миксна също в 2 цвята. Тая тук долу и тая тук също. И после ще видиш в производството какви неща могат да се направят. Няма да е малко шаранинка. Няма да е шарания. Има някои, които са наистина страхотно направени. Ти си казваш каквото искаш. Ако искаш, мога да кажеш всичко искам черно. Няма никакъв проблем. После, може да си избереш какъв цвят да ти е кобилицата. Тази Extra Love. Тя боядисва ли са кобилицата или? Не. Значи кобилицата е луксирана, това е химически процес, а рамката, между другото, при електрическите велосипеди, тя не може да се луксира, тъй като се оказва, че боята, че цвята няма да се разпредели равномерно. Затова... Заради голямото пространство. Да, затова рамката е винаги при електрическите, е винаги с прахово боядисване направена. А при биобайковите нормалните може да бъде по... И може да се луксира също. Да. Супер. Добре. И много якото е, че ти не само може да кажеш, аз кобилицата искам да е в такъв цвят, но те могат да речем да ти направят и тези малките неща, тези капачета в 3, 5, 10 цвят. Няма никакъв проблем. Ако искаш, може да го нашариш с цялото колело с различни капачета. Да съвпада. Да. Добре. Така. И при луксациите са възможни тези 8. Това се пак струва някакви допълнителни пари, нали? Това си е допълнително екстра. Да. Стандартно са 400 евро. Да кажеш, искам мой къстъм цвят. И има вече и такива, които са супер, как да го наречем, екстравагантни и изглезени. Там вече, да речем, отиваме към 700 евро. Да. Човек като дава 20 000 лева за велосипед, забелязвам, че плюс-минус 1000 лева не е някакъв, нали, такъв проблем, но пък си имаш колелото мечта. Значи това е като да почнем цветовете. Цветовете
Разбрахме. Има ли още колко цветовете да коментираме? Ами, при елоксатите имаш 8 цвята. 8 цвята сме ги показали ето тук. И което е много важно при елоксатите, нека да бъдем честни. Нека да бъдем честни, да не разказваме на клиента, че всичко е супер и че това ще държи следващите 20 години. При елоксатите има два цвята, които са стабилни. Това е черният цвят и натуралният цвят. Това, между другото, изглежда алуминий, но то също е елоксирано. Тези цветове, дори да минат много години, остават такива, каквито са. Но това е само за цвета, качеството си качество. Да, така, че качеството остава, няма проблем. Като всяко нещо може да поизбледне и да изгуби но да речем, нюанс. да, точно ето. Червеното, ако го вземеш, сега изглежда страхотно. Но ако го ставиш на слънце да стои 3, 4, 5 години, ще стане едно такова бомбон розово и ще речеш Значи, проблема го няма. Държиш го в гаража и цвета няма да мърдне. Точно това е. Държиш го в гаража, така че който си купува Николай е много шарен да има гараж или първо да си купи гараж. Ще се промени леко нюанса, ако е селоксат. Да. И готиното е, че има и някои компоненти, които също може да ги поръчаш в различни елоксати и така може да комбинираш цветовете на рамката с цветовете на компонентите. Капачките, забелязах, че и държачите на жилата. Да. Такива разни малки черкалъчета също може да го направиш. Добре. Сега ще покажа тук при цветовете също нещо. Ти можеш да си поръчаш всеки цвят. Да речем, взимаме това оранжевко и може да кажеш, искам го да е лъскаво, но може и да го искам да е матово. Няма никакъв проблем. Тъй като цвета няма, така да се каже, нищо общо с покритието отгоре. Онова е, така да се каже, значи може да е като това. Да, може да кажеш, окей, искам го да направя матово. Точно така. Супер. Има ги разни такива, които са супер кръщящи. Сега това не знам дали ще се види на камерата. Това на слънце трябва да се види. Това на слънце трябва да го видиш. Това си променя цветовете в зависимост от това, откъде светлината. И това е някакво такова хамелеоново, много готино. Такива цветове ги имаш също. Мисля, че са 2, 3, 4, които можеш да си избереш. И са наистина нещо, което също много е желано. Да, и аз получих цялата палитра в София, вече има, така че клиенти като дойдат могат да си избират цветове. Да. Това с елоксатите не ми беше познато, но пък колегите изкараха всичките си възможни видове да ги видим, което е добре. Да. Ние, между другото, питахме дали можем такива кобилици да си вземем за магазина като мостри. Да си имате така? Да, да си имаме така, да ги показваме. Те 8 така много ми харесаха. И той каза, не знам дали ще си съгласен да ги купиш. Викам, добре, какво толкова? Дали ще се вържи? Да, дали ще се вържи. Викам, така, като декорация. Колега даже искаше... Карлос иска да ги показва. Да, колегата Карлос искаше даже в къщи, даже да си ги сложил така, като декорация. Секцията. И викам, възможно е, да. Знаеш колко струва това нещо? 200-300 евро. 300 евро, да. 300 евро струва. Сега кефа цена няма, както казват. Така че който иска, може да си го вземе. Може някой си вземе няколко цвета и да си ги менка. Да, прямо сезона. Жената ти следващия път, като те пита, трябва ли ти нещо за рождения ден, ще кажеш да. Една кобилица е така. Една кобилица в цвят червен. Да. Добре. Цветовете много се заиграхме с цветовете. Верно, цветовете са важни, нали? Човек го избира така да му е кеф по любимия цвят. Обаче все пак това е луксозен велосипед и трябва да се кара. Двигателят е ясен, там няма мърдане на този модел. Да. Обаче, какво правим с окачването? Сега, примерно, това Fox, жълтичкото, кажи ми верно, скъп, хубав, обаче не ме кеф. Може ли с нещо да го заменим? В смисъл, какво може да играем в окачването на предната вилка? Да. Пак след това е на шока. Както ти казаш, ти получаваш вече една вилка, която е супер добра, но има хора, които казват, слушай, какво? Има много хора. Не ми се връзва с сония цвят. Да, не ти се връзва с сония цвят или пък много и карат такива, искам нещо по-така. Има възможности, няма проблем. Едно от най-добрите решения в този случай е Intent. Това сигурно ти говори нещо. Виждал съм, чувал съм. Виждал си, чувал си. Има ги вероятно много малко, в България особено. Това е една много специална вилка. Произвежда се в Фрайбург, Германия. И барното в стил Николай. Това е много барното. Николай казва, че те също доста работят с тази вилка. Тя не е тежко, да. Тя е upside down, супер. Има си много готини качества. И бонус. И бонус. Видя. Сега, между другото, тази тоалетна хартия, това не е тук, така ние сега тук да сме се измислили нещо. Производителя в Фрайбург оригинално слага една ролка тоалетна хартия
да си имате, защото защо? Ще се насрем. Като я видиш от кеф. Да! Та така. Та, оригинално и това ще си вземете с вилката. Това е, не, много е готина. Да. Като апгрейд може да се поръчаш, има и възможности за други вилки, също няма никакъв проблем, но ако някой ще апгрейдва, това ти кажа честно, е може би един от най-добрите варианти и виж, и сега, той между другото много се вързва сега към този свят. Да. Аз затова казвам, че страхотен. По-добре да я сменим. Страхотен е, да. Верно, със сигурност струва повечко пари, но в крайна сметка няма да издръбняваме. Добре. И не само вилките, а като отидем при шоковете, сега, серийно при този модел специално S16 е сложен шок с пружина. Мисля, че това е един от добрите варианти за хората, които искат да мачкат в планината. Да карат по-спортно, защото пък съм чул, че пружините не стават за всички килограми. Според мен някой, кой е по-тежък смисъл. Жена ми, ако реши да го кара, чакай. по-лекичка. Не. Ти казваш, клиентът тежи ери колко си. Така че и при жените трябва да питаш колко тежи. Не. Да. По-добре си спестим това нещо. По-добре въздушен шок. По-добре да й кажа, колелото е направено за мен и съжалявам. Не, но ако някой каже, искам пружина, няма проблем. Ти казваш на Николай колко либри. Толкова тежи. Не, ти казваш колко тежи клиента, а не ти да кажеш колко либри. Те си го изчисляват, те си знаят каква е кинематиката и ти слагат пружината, която точно пасва. И така, Николай специално препоръчва... Като стана дума за пружини, пружините, моля се променят цвета в различен цвят да ги взимаме или не? Самата пружина? Да се връзва. Не, тя пружината е вече към шока. Добре. Тя е вече зависима от шока. Ще го преживеем, назад. Николай специално казва, че за хора, които тежат над 90 кг, е по-добре да се вземе пружина. Това е официалната препоръка от производителя. А хора, които тежат под 90 кг, спокойно могат да вземат един въздушен шок. Както ето този, не плащаш за въздушен шок допълнително и разбира се, топ версията на Fox е вече в цената включена. Продаваме и друга марка велосипеди с този двигател и там може да се играе между този шок и този пружина, но там като вземеш пружина, разликата в цената е 300 евро, а тук явно... Не, всичко е вътре в пакета и винаги получаваш най-добрия шок на Fox. Супер, добре. И ако кажеш, че най-добрия Fox не ти харесва, какво правиш тогава? Отиваме сигурно Intent имат нещо такова, може би. Не Intent, обаче е XT, се казва марката. Това е една от марките, с които те много работят. Те правят, между другото, шокове за мотокрос, разни такива истории. Те са много напред с материала. В Италия се произвежда това чудо. Италианци. Да. Колко хубаво са го изработили тук, гледай какво е. И хвани го да видиш, това въобще не е тежко. Това е сигурно към 6-700 грама. Не качваш тежест с шок с пружина. Да не те е излъжено, мисля, че беше около 800 евро допълнително трябва да се платиш за удоволствието. По-си допада, супер. Да. Добре, със сигурност. Трябва да се доплатят някакви пари. Да. Но ако имаш някакви други идеи за шокове, няма проблем, правят ти го, казваш, това е моето. Ти можеш да бросва какви джойди сега трябва да правиш. Да. Добре. Окей, това е по качването. Успокоиме, може да се барат нещата. Така, да преминем друго важно нещо. Спирачки. Да. Като гледам в нормалната фабричната комплектовка е магура, седмица. Нещо така кастъм, като цвят, нещо по-добро, какво може да се предложи? Така, стандартно е магура MT7. В цената тя е достатъчно добра, много добре спира. Определено добра, да. Но има вече и възможност за магура Gustav Pro. 250 евро струва допълнително. Тази спирачка Gustav Pro е вероятно за хора, които тежат повече, високи са или пък карат, да речем 2000 метра денивелация надолу. И газ надолу. Това е правилната спирачка за тях. Това е може би спирачката, която най-малко прегрява. Така, и ако ги Gustav Pro на магура не ти харесва, защото го има речено само в черно или нещо второ, няма проблем, има глезоти. Там може да сменеш капачета за страни на цвета. Да. Капачи се може да смениш, ако и това не ти е достатъчно. Отиваме вече към подкаст и Розната лига. Отиваме към Hope. Да речем една такава, която много готино ще пасне
към колелцето. Тя също е фрезована в Англия. Ето я. При Хоуп мисля, че могат да се барат много и цветовете там също са много... Така. И тогава мога да кажеш, слушай какво, Хоуп, моля ти се, направи ми спирачното речение така оранжева, защото аз ще си поръчам и други неща оранжеви по колелото и капачета. И другия вариант може да им кажеш на Хоуп, я обмахни черното, остави ми го да е натурално и само с капачката играеш. Също се получава много добре. И ето тук може да се види как също апарата е много готино фрезован. Гледай го. Така. Но, Калине, ако кажеш, че искаш да имаш колело, което е възможно най-много made in Germany, отиваме тук. И да го няма никой друг. Да, да го няма никой друг. Отиваме към ето е тази красивата. Това е Trickstuff. Това си е като произведение на изкуството. Да. Trickstuff има даже два модела и двата можеш да си ги избереш. Това е страхотно леко. Това е супер леко, да. Гледай го. И тук също можеш да си избереш цветовете. Няма абсолютно никакъв проблем. 4 бутална. При това колело така трябва да е. Да. Преди, между другото, за тази спирачка ще чакаше една година. Само за спирачка. А сега падна на 6 месеца. Нещо от това. Супер. Да. Така че ако искаш нещо ексклюзивно, малко търпение. Цената няма да е паднала. Да. Аз ги знам някои софианци идват с големите кити, а сега утре други ден. Да, видиш, речеш, чакай, момче, част от изживяването утре други да чакаш. За вчера, ако може, нали, и да бъде с това и с това. Да, не може така. Явно трябва да се чака. Човек като иска нещо да си планира, идват на есен, поръчва си така и на пролет и успее да е готов. Така че започва сезона, а не идва сега март месец и казва, имаме нужда да излизам с приятели след 2 седмици, ако може. Искам, ама не може. Няма как да стане. Ако има някой такъв, ще ми се обадиш на мене. Аз в магазина имам 2 бройки, които само това чакат. Те са... Ако съвпади на цветове и на батерии, че ако може... Чак това, да. Тогава, ако някой каже, правя компромис, взимам го в роу, натуралния цвят, няма проблем. Добре, минахме по цветове, окачване, спирачки. Да. Каплите. Ако някой иска главинките са друг цвят или да не са точно тия... Нямаш грижи. Те не че са лошо тия, напротив на Дите Суис са доста добри. Ама все пак малко да се отличим от другите. Да. Дете Суис е много добър вариант, но ако кажеш, искам и цветовете да си пасват по-така, един от най-добрите варианти е да се вземат капи на Хоуп. Държат много, може да си ги избереш какъв цвят ги искаш. И качествени цветни. И качествени цветни. И между другото, точно е това Fortus 30, въобще не е скъп. 200 евро струва само наценка, което е супер. Лекчък на капла. И много държи. Или на комплект. Не, на всичко. За двете капли. Спечелиме. Добре. Така че няма никакъв проблем. Мисля, че това е един от многото добри варианти. Добре, значи доста неща могат да се барнат и много неща не се виждат от сайта, затова е важно да се знаят тези неща. Да. Нещо, което го знам, но все пак да го обясниш ти. Тук виждаме фарче, нормално такъв висок планински клас, планински велосипед. Няма такива екстри фарчета. Това не е фарче, това е едно от най-добрите Супернова М99. Просто шегувам за фарче, това си е много сериозен фар. Явно може да се поръча в оригиналната окомплектовка. Имаме и стопче. Гледай сега какво става. Значи това не е просто така фарче, както казваш ти. Най-добрата версия на Supernova, аз между другото го карам този фар на моето колело, което го ползвам за ходене на работа. Вечер като свърша късно работа, минавам през едни градини, ти ги знаеш. Чакай, гледай. Гледай тук как се го барам. Значи, това може да си го поръчаш и сам, нали? Затворя го малко да се вижда. Но като си го поръчаш оригиналното и го сложат фабрично от Николай, тук са направени специални приставки, защото иначе къде ще го боднеш това стопче? А тук се е направо сложено където трябва. И между другото в комплект излиза по-евтино, колкото примерно да ти го сложим моделно и в магазина. Да. Което е супер. Да. Фара, качество както на кола. Така си го представи. Не само да е силно, а и настрани свети много готино и има къси и дълги. Гледай го. Значи те не са с отдолно копче, както бяха. И копчето е вкарано в контролера. Значи нямаш допълнително копче от Supernova, всичко е вградено тук. Тук са се поиграли с пиня, договорили са. Браво. Да. Супер. Да. И всичко си е вградено, дават ти го от фабриката така. Значи няма слагаш началници и допълнителни китайски фарчета, газ
Това между другото, по-тъмното на Витоша. това между другото е една от най-поръчваните опции в момента поне... Фар. Да, фар. Тя между другото не е от скъпите опции, така че Да. човек, когато реши свой фарче, винаги не го е заредил, така че по-добре направо си вземе едно добро фарче. Верно има рискове, като се мяташ да го праснеш, ама то по-добре фара, отколкото главата. Да. Така че и това е. Педалите няма ги коментираме, всеки може да си поръча някакви педали. Нещо допълнително, което сме пропуснали по велосипеда. Тук можеше да се променят цвета на капачките, всичко нали го Да, това. да. Ами нещо друго да речем, което по някаква случайност никога не го предлага, няма проблем. Клиента може на тебе това нещо да ти го каже и да речем иска някаква много така специална седалка, защото тя му пасва. Даже аз имам в момента един случай. Вчера не ми пасна на мен, определено. Точно е така. Кажеш, та много скъпа, много прехалена това, обаче мен не ми пасва. Еми, добре, на тебе трябва да ти пасне. Това е твоето колело. Може да кажеш на Николай, слушай какво, просто дай колелото без седалка, клиента си има седалка, той ще си сложи неговата. Или пък да речем, клиентът ти казва коя седалка той иска, ти го организираш и му я слагаш. Няма никакъв проблем. Това, което Николай не може да го направи възможно, ние го правим възможно. Да. Добре, това е, като гледам, което пропуснах. Да. 29 на 29. Да. А има някои, които искат да карат мюлят, т.е. 27,5 на 29. Е ли е възможно за този модел или за даден модел това? Да. Този модел и други модели също може да ги поръчаш, да речем, отпред 29, то става специално 29 сола отпред, 27,5 отзаде. Има модели, които може да ги поръчаш и отзаде, отпред с 27,5 или 29. Специално S16 отпред не може да го промениш. Да, защото геометрията тогава се променя. И което също е интересно, в България това още не е много разпространено, но мисля, че ще дойде. Николай официално разрешава колелата да дърпат колички детски или ремаркет, как да ги наречем точно. Карлос, ето тук е сложена вече една специална ос. Това колело е направено за един клиент. Той иска да си го да си кара една така, да си дърпа децата отзаде. Оста също е произведена в Германия. Вече е сложена тук, само си слагаш теглича и всичко заспива. Защото много от производителите, особено при мекиците, или казват ние не разрешаваме, или казват ти си решавай. И това също малко така, да. Което малко не пасва, да. Нали, на българина трудно ще му кажеш, че трябва специално да направиш, ще измисли някакви неща, но все пак товара отзад е доста ценен и става въпрос за децата. Не е сега работа, нали, да си боднем тук някакви самоделки, българина е голям сръчко, винаги ще измисли нещо, но наистина при условие, че може да си го поръчаш оригинално, фирмено, по-добре да не си играем с някои неща, така че всяко нещо по този велосипед е барнато, мислено, както ни обясниха. Всеки елемент е на мястото си и е направен с цел специално за това колело или спрямо кастомизацията, спрямо желанията на клиента. Да. Така че наистина само може да въздишаме, ако може всеки да си позволи такъв велосипед, наистина е нещо много, много добро. Може да му го барнат по всякакви варианти, така че това е колелото мечта. Такова колело не си купува всеки ден, който може да си купува всеки ден, лошо няма. Но наистина човек си го прави и това си е неговия велосипед. Няма друг такъв подобен. Както ти кажеш, мечтанието, между другото, е част от процеса на купуването. Самата поръчка ти е кеф, защото все пак и 4-5 месеца трепет. Нали? Аз между другото, аз съм ти го казал, някъде от около 6-7 месеца ми се върти един велосипед в главата. Усещам се какъв. И постоянно си го конфигурирам, преконфигурирам. И сега ти изкочих още нови екстрика. Да. Скоро няма да го получиш. Сега при Николай пак видях така някои неща и си викам, после ще влезем в производството и там ще видим там. Лошото е, че жените ни вече знаят марки, цени и нещата стават по-трудни за прекаране да кажеш. Между другото, малко извън темне, то си доста в темата. Преди 25 години някъде имаше едно състезание по маунтънбайк в България и Иван си идва с неговото колело с рамка Николай. И нали, баща му така вика, това някой добре, аз вика на добра цена струва рамката 2500 евро и баща му. И тя моята Шкода 120 S, на тези години вика струва 2000 евро. И Иван, да, но не мога да се поставят нещата.
Така че, скъпи клиенти, не съпоставяйте сега нещата, че един такъв велосипед струва колкото кола втора употреба. Това е било същото и преди 25-30 години. Просто скъпата качествена рамка, само рамката тогава е струва повече от една кола. Пък и това е все едно си купуваш някакъв топ модел спортен джип или там, каквото е луксозна кола, електрически, със сигурност струва 200, 300, 400 хиляди, така че не е цената еднаква с тази на такъв тип автомобил. Тук си спомняш мечите. Колата, която е употребявана, тя просто да стигнеш до някъде и така нататък. Това е хоби. Така че, нали, който може, нека си го позволи, лошо няма. Между другото, знаеш ли колко време ми трябваше на ето Николай, който го видя на състезанието, да му изберат света? Само да му изберат света. Значи аз поръчах само рамка, всичко друго аз сам си го правих. Да ти го бодисват? Да, прахово боядисване. Колко време ми трябваше на мен да си изберат цвят? Ай, познай. И колкото сега чакаш новия си виска да ги избере, сигурно поне 3 месеца. Не. Сами аз просто мислех за цвета една седмица точно. Жена ми направо се побърка. Аз само това ми беше в главата. Какви цветове, какво, що? Значи не само жените си избират. Значи, ходих в строителния магазин, защото ние те имат такива книги с рам палитрите и гледам палитри и чудо и така. Голямо шоу, много готино така, да. Да спомням за такива неща. Добре. Сега няма да си спомняме, ще си мислим за новите неща. Вече палитрата е много по-голяма и заповядайте в магазина ни. Имаме точно такъв велосипед. Сега някои неща могат да не съвпадат, но 95%, а пък другите там 5, които се оказаха, че могат да бъдат много големи, но не само 5, а до 50 да стигнат, оставаме на вас. Така че трябва да сме 3 месеца поне напред. Имайте го това предвид. Това от нас. Нещо друго пропуснахме. Много неща, сигурно. Ще ги допълваме. Мечтайте си се кефете на живота. И мечите се сбъдват. Да. Добре. Чао от нас за сега. Ще се видим в България. Чао, чао.